Здравейте, в неделя вие сте с Комбина. Здравейте и на тези, които ни слушат по радиото на 95.7 в София. Сега ще видите и останалите градове, изписани на екраните ви. Имаш още едно изречение. Нищо да дадем. Добре, здравейте на тези, които ни гледат на живо тук в Мола. Уличното правосъдие в България продължава да се утвърждава като висшия закон на тези географски ширини, а правилата на джунглата са единствените, които владеят улиците и нощните клубове. Двама от гостите ни днес ще говорят по тази тема. За първи път след побоя в дискотеката му, певецът Константин ще разкаже за случилото се в нощта на 8 март пред Лора Крумов. Улицата обаче се оказа, че има и своите добри попадения. Под натиска именно на уличните протести Борисов върна закона за къмпингуването. Той ще бъде променен, така че дивото къмпингуване отново ще е възможно. Алилуя! Алилуя, да. И една интересна политическа ситуация. Отново алилуя, бунт в ГЕРБ срещу участието. Всъщност тук вече не. На ДСБ във властта. Театър с цел предсрочни избори или действителен конфликт предстои развръзката. В студиото ни ще бъде Цветан Цветанов. Вижте останалите ни гости днес. Тази неделя в Комбина. Калин Врачански. Момчето, което мрази казармата и обича жените. Без маска, като две капки вода. Из дневниците на Илияна Раева. За Наско, любовта и други демони. Да започнеш от нулата. Стажантите 100 кила и Албена Вулева. Бриго Аспарухов. Преди разузнаването. Истории от филма «Вчера». Истината за побоя в дискотеката в Студентски град. Константин проговаря. Цветан Цветанов. Лошото ченге на българската политика. Иван Ласкин. Един разгневен мъж отвръща на удара. Комбина и Краси Боев получиха ексклюзивен достъп зад кулисите на шоуто като две капки вода. Какво е общото между агресивните Рамштайн и лиричния Емил Димитров? Отговорът е Калин Врачански. Калин е на върха на класацията на гласуването в момента, след като помля конкуренцията си с изпълнението на «Ако имах чук» от 68-ма година в изпълнение на младия Емил Димитров. Защо той е на първо място, Краси? Защото, освен че е добър артист и има така страхотно присъствие на сцената, се оказа и много добър певец. В нашия разговор той твърдеше, че не можел да пее, но това съвсем не е вярно и се оказа, че той съвсем спокойно би могъл, ако реши да се откаже от театъра и киното, да отиде не на музикалната сцена. Не само от Рамштайн до Емил Димитров е голям диапазона. Да, Емил Димитров много труден за изпълнение певец, велик наш певец, много труден за имитация, но той го направи страхотно. И хората много така гледах и в социалните мрежи, всички говорят за Калин Врачански и за неговото превъплъщение на Емил Димитров. Така, само че, за това ли си говорихте? За това е на върха на славата. За това е и за още няколко неща. За жени говорихте ли си? Говорихме си естествено за жени. Все пак той е един от секс символите. Както и ти. Както и аз и е нормално два секс символа, наистина да говорят за жени. Но нашите ситуации са различни. Аз вече съм щастливо женен, докато той продължава да търси своето щастие, семейно щастие. И защо не му се получава? Наслъзиха ти с очите, между другото. Ами да, защото се сетих колко съм щастлив. И затова така се наслъзих в очите. Но Калин, ще кажеш защо не му се получава. Продължава да не му се получава. Сега ще го разберем защо. В любовния живот. Калина, как си? Все още съм добре. Може би след около 2 часа вече се изнервя съвсем. Тогава ме обземала една сценична треска, която понякога е много полезна, обаче друг път е много коварна, защото се побъркваш. При нас, които занимаваме с театър, сценичната треска си присъства, емоцията, вълнението, всичко така. Обаче излизаш едно представление, трае час, час и половина, два и половина, три и така нататък. И първите 5 минути, 10 минути, тогава и после някакси нещата се кротват. Плюс това, ти си го репетирал това 2 месеца, 1 месец, 3 месеца, и така нататък, колкото искаш. Това нещо го репетираш съвсем кратко.
мига, в който си на сцената, е много малък и цялата емоция, оп, те обземи ти. За мен е нещо съвсем ново и миналия път, който трябваше да го правя, това ти кам, че не бях на себе си, точно не разбрах какво се случва по самата сцена. За сигурност хората си мислят, че това е само едно непрестанно забавление за тебе и за другите. Не, то е забавно. 100% е забавно, обаче като ми. Докато си там. Сега другите хора, които по принцип занимават се с това, може би при тях е по-окей. Те са свикнали, но аз съм бил на сцена много пъти, естествено. Но в това амплуа да пея, не. Когато се излъчи нашето интервю, ти ще си пял Емил Димитров, което е нещо много голямо предизвикателство. Да, наистина. Още повече, най-малкото моя тембър е доста по-нисък от неговия, а той си има ни височини, дано да ги стигна. Помага ли ти това, между другото, като те гримират и да влезнеш в образа? 100% помага. 100%. Ти като правиш нещо дори в театъра, правиш нещата, нали, репетираш, обаче като започна да идват детайлите, някакси картинката се оформя, става вече по-истинско. Виждаш го, то излиза, изниква, появява се. Ти за какво участваш? Участваш ли за това да спечелиш? Участваш ли по принцип нещата в живота да ги спечелиш? Като аз съм на принципа не всичко на всяка цена. Това със зъби и ногти да драпаш за нещо, не, при мен не е така. Окей. Малко по-над нещата. Ти го даваш така, че си въобще абсолютно над нещата, така ли? Така ли си наистина? Ами, по принцип, винаги гледам да съм така над нещата. Не. Аз ти казах, не всичко на всяка цена. Това е безумие, дори в живота. Сега имах един преподавател и режисьор Румен Рачев, той казваше, деца, нека самоиронията да присъства в живота ви. Ти си от Рома, нали? Да, там съм израснал. Живях до 17-та си годишна там. И някъде почетох, че местните театрали са казали, абе, Калина, къде ще ходиш от Рома, ще пробиваш в София. не точно с тези думи. Добре, ти опитай. Каквото стане, аз му опитах. И какъв беше топ? И не се получи. Бърза ретроспекция си направи. Какъв труден ли беше топ път от Рома до София? Да, значи аз, когато кандидатствах в академията и отивах с една тетрадка и си химикал, си мисля, че нещо пише. Обаче голяма града. И три дена си за там. Ги гледам ти как се качват по сцената нещо, рецитират нам, приказват това, нова. Аз съм завършил при Здравко Митко, Валю Ганев, тогава трябваше му бъде асистент. И един ден той ми казва, добре, ви няма ли се качите? Аз с какво се кача? Аз нямам материал. Не, се пак се качете. И почва някакъв разговор с него. Казвам, играл съм Любовни булевард. И аз съм играл Любовни булевард. Аз вече е така спек. Кое там? Аз съм играл. Ти помниш ли този монолог? Аз към ми не съвсем, а може би ще успея нещо да... И аз се опитай, дете, кой бе час. Край. И почвам там. Рецитирам някакъв монолог от това нещо. Той мен близам. Професор Митков. Какво почва да ме гледа? Поема той нещата. И той ми каза така след като мина. Добре. Значи ти си като едно добро замесено тесто. От теб зависи какво ще правиш тук нататък. И така също... Дали ще стане хляб или... Еми, да. Дали ще в таз е добре. Дали ще в таз е добре. Дали си изпече хубаво. Явно си изпече. Имаш ли някакъв културен шок? Не, все пак аз много съм пътувал. Не ми е било големия град. Не е такова. Но си спомням, че като видях академията и малко бях такъв, тук е училището, братче. Защо
шока беше, когато влязох за първи път в самата академия. Нямах представа за какво става въпрос. И вътре разни хора пеят, танцуват нещо, рецитират там. Едни ходят полуголи, защото там в академията се преобличаш в коридорите. И там с кафчета, така са ти дрехите. Там, и ти гледаш, ти постахме там нещо. А, ужас, някакво е такова. Откачен работа. И всеки след това, който е влизал там, всеки е бил такъв шашна. Защото това си едно общество. Няма как, няма как да го разбереш, ако не си там. Аз след академията, казарма, и после работех в театъра в Кърджали. Чакай сега, казармата. Какво научи в казармата? Нищо. Да си изгърна. Защото сега връщат и искат да ни правят, да правят мъже, младите хора. Те ме направили там нещо, дали ли ти по... И сега ти, ако отвътре не си, как да те направят те? Сега аз съм много против това нещо. Е, там има културен шок. Защото има, просто има сблъсък вече на интереси. Аз бях лятото. И се ни изкарали там някаква строева подготовка, нещо маршуваме, някакъв дъс се изля, невероятен, тя е разбиша, такова. Ти всички мокри вир вода, накрая вече ни прибраха. Ние като овце там, айде и ти всички тръгва. И ни завряха в някаква стая, класно помещение, такова се води. И си изгледаш 200-300 човека на едно място, сгъчени един до друг, защото тясно е така. И чакаме да свърши този дъжд, да спре. И само гледам в очите на тия хора. Но това беше няколко часа седяхме вътре. То първо се сещаш на какво смърди. Тия хора на едно място мокри. Деца къпехме само по веднъж в седмицата. Само в петък имахме топла вода. Чудно. Явно за да ставаме мъже да ни каляват. И гледам в очите на тия хора. И те гледат така през прозорците. И все едно четеш в тях. Какво правят тук? Какво правят тук? Не смятам, че човек от мъжки пол, който не е ходил там, няма след това да стане мъж. Защото наистина, поне при мен беше така, не знам при другите. Ти ще кажеш, ако си ходил. Не. Не си ходил, не. Сега ще правим. Нищо, дай. Как ми дай, не се натъжаваме. Да. Кога разбра, че си известен? Кога го усети това нещо? Със сигурност стана след като излезе сериала Стъкъм дом. Хората го харесаха и като започнеш да срещаш усмивка в очите на хората, с които се разминаваш, разбираш, че работата нещо се получава. Чуваш, разминайки се с някой, абе, еди, какво си, добър ден, ти казват непознати хора. Разбираш, че някакси си започваш така да ставаш възприят от... Стигна ли се до този момент, много твои колеги го казват, примерно те вижда някой, е, актьорче, то, ява малко тук сега да се видим, да ти поговоря. Има ли тая фамилиарност, която имаме ние българите, сблъсква ли си? Нормално е ти, когато всеки ден си им в къщата на гости. В един момент, може би, те възприемат като познат. Когато съм окей, нямам нищо против. Друг път се извинявам и продължавам. Участвай в български трилър Вила Роза, който дори да, най-големите хетери казаха, че се е получил. Аз поне то път не видях някой да каже, леле, майко, как можахте изложите? Аз много харесвам такива филми. И когато ми даваха сценария за това нещо, супер си изкефих. Защото те го писаха за мене. Това не е. Имам предвид, че по някакъв начин мен си ме представяха в това нещо. Имахме много кратък период за снимки. Някъде около месец, даже 5-6 дена, нещо такова. Нямахме възможност по някакъв начин да се отклоняваме от графика, който беше супер стриктно направен. Нямахме възможност. Това ни беше времето. Ако нещо прескочихме, нямаше да успеем да го снимаме. Селена Петрова, много добре ти се получава. На... Ами ние още с нея, когато се запознахме на снимките на Стъклен дом, веднага някакво едно такова супер приятелско стана. И търъдари, то си тръгна и си ставаме някакви приятели. И за това, когато работи с нея, много лесно става, защото вече познаваме. Абе, тук, това, да, окей, айде. И така, когато си допадне с някои хора, колеги, с които си партнираш, е много лесно работа, както приема съсен. Съсен там 2-3 думи не трябва повече слова, както има една реплика. А липсват ли ти сега или опитваш ли се български сериал? Не е ли това? Не ти липсва са сериала? Аз имам достатъчно работа и сега естествено и си чета и избирам. Поне имам тази възможност да избера и
и се включвам там, където ми харесва. Защото а, не мога да бъда навсякъде. Я и не искам. Няма смисъл. Да правя някакви неща, които не ми допадат само и само за да бъда там да се показвам, не за мен. Значи имаш и тази привилегия да си избираш? Имам тази привилегия, сега избирам. Тази финансова стабилност? Ами да, мога да си позволя да избера. Защото съм говорил с този колеги, който казва, трябва постоянно всичко. Да, не, че, има, не, виж, не, че... Има, разбира се, има. Има, това си е личен избор. Или ще снимаш за 5 лева, или ще снимаш за 50 лева, нали? То е някакво такова, ти решаваш. Да, това е и неща, които си говорим с колеги. По някакъв начин, всеки казва, ама ти така, ама ти така. Ами да, защото седиш за себе си и стискаш зъби до последно. И се бориш за това, което искаш да направиш. Не клякаш. Имаш една класация на актьорите с най-високи хонорари. Ти беше в челото на класацията с най-добре платените. Може да кажа, че ти си го изградил този стандарт, да се знае, че когато някой се на Калин Врачански, да, трябва да предложи... Ами да, просто или правиш нещата е така, защото такъв е идеята, и ти кажа, окей, това го правиш без пари, защото обикновено всички започват с това, ама ние сега нямаме пари. Но, нали сега, като нямаш пари, не правиш. Аз озвучавам и реклами. И тогава, когато започнах да занимавам, се образуваха нови цени на рекламите. И на мен ме питаха постоянно, като ходя в студията, ти сега от кои си? От тези, които работят на новите цени или на старите? И аз казвам ми, от новите. Добре, и довиждане. И не записваш, и не записваш, не записваш, не записваш. И стоиш, и не работиш. В един момент нещата се променят. Така че затова казвам, по принцип тази професия с... за някакви хора с характер. И трябва да устояваш и на незгодите. Няма как. Каза, че имаш личен живот. Обаче... Малко. Обаче... Малко! Обаче си на 35. Не си... женен. Не съм. Няма. Аз ли на 40 да стане един човек, жена до себе си, няма пак да се ожениш. Така не съм за брака. Но да, нямам човек до себе си сега. Не... За не мари нещата. За кое са? Ах, как съм... За личния живот. И какво да правиш? В момент ми някакси класи, ми като не ти се получават неща, за какво да го натискаш? не ми се получават. Има една приятелка нещо там. Беше започнал да някакви... Нещо в интернет, ако сега завършвам един курс тук за таро карта, сега спокойно. Сега ще ти кажа нещо прави. Вика, работата ще ти върви, ма в любовта не знам, нещо не ти излиза. Към е ми добре. Постоянно си заобиколен от жени и в същото време си бежена до себе си. Е, сега като ми оказваш това, някакъв календар си спомням много отдавна за зодиите и те разделени така по някакъв начин е лъв, водолей, и на водолей сега си спомням какво някаква жена с някаква делва нещо изсипаше някаква вода и отдолу пишеше вода, газия, жадна ходи. Не, сериозно. Еми сериозно не ми се получава. Какво? Защото си тежък характер? Със сигурност е това. Вината не е в тях. В мен е вината. Всички жени са си екстра. Просто аз съм крив. Явно. Но казваш някъде, че оставаш винаги приятел с жените, с които си бил. Ами да, с жените, с които съм имал сериозни връзки, винаги съм. Най-дългата ти беше с Силвия Петкова, колежката. Да, бях преди месец на рождение на майка и се видяхме. Значи всичко е наред. Останете си приятели. Ми са приятелчета. Даже на предните жена, с която бях преди Силвия, с нея бях 6 години. Сега съм кръстник на дъщеря й. Тя ме покани, не съм се натискал аз сега. Това е супер. Това е готино между другото, че така си. Еми сега виж, аз смятам така, че за какво да оставаш някакви лоши впечатления с човек, който толкова много си обичал и с който са ви събирали толкова много неща. С видео мен, вече не се понасям. И не е така. Мисля, оставайте си приятели, заминате. Ние сега си говорим и се смееме и ти общо ето гледаш всичко чувство за хумор. Някога нещо притеснява ти е това примерно, че бе, е сега вече съм на 35, трябва да града, да почна нещо тук, трябва да свие семейно гнезденце. Ми, сега, понякога ми става тъп, определено. На друг път не.
Тук с всичкото това време, което съм до 11-ти, когато излезе премиерата в 129 на Госпожица Юлия, сутрин бях на една репетиция до 2, след това от 3 часа съм на другата репетиция и от другата репетиция отивам на представление и се прибирам някак към 10-10:30. И ти сам разбираш, че ако имаш човек до себе си, колко време ще го издържи това? Сега започни това нещо и то се включи и то в графика. И то човек ще иска нещо, някакво внимание най-малкото. И може би някои... Със сигурност близките хора на актьорите и актрисите много страдат. Особено когато дойде време за премиера и за някакво такова важно за тях се бише. Малко или много те са... Актьорите са си егоисти. Представя ли си се в ролята на баща? Може би най-трудната роля е тая. Ми не знам, някой ден ще разбера, може би, надявам се. Но, примерно, при месец и половина някъде бях на гости при тази приятелка, на която съм кръстник на дъщеря й. Една неделя беше. И вече тръм си ходя, защото деца пища, те се карат, оно е. И аз само гледам и викам, ей, има време. Освен премиерът и освен шоуто, чакайте друго нещо интересно. Тая година Ми отказах няколко неща, мисля пак театрални проекти, защото вече малко си почнах да се изморявам и познавайки се, знам, че ако се изморя от такава степен, по-ще стане неефективен в това, което трябва да направя, пък аз не искам така. И се надявам лятото със съвсем да довършим неговия филм, който той започна като режисьор. Това е една любовна екшен история с... гонки с коли. Привкус на гонки с коли. Някакво такова. Не знам точно как да го определя. Някой дори, когато говориха за него, го бяха определили като бързи и яростни на него. Но то не е така. Ти фен ли си на бързите неща в живота? Освен, защото си фен на бързите скорости, нали? И сега. Фен съм, но съм малко от страната, бе, премерения риск. Защото всеки път мисълта ми до вечера имам представление. Такова. И трябва да отида читав там. Случват ми се постоянно някакви инциденти, дори и по репетиции, това, нова, колене, крака, глезени и всичко е такова, да обръщам такова. И знам колко е тегаво, като излезеш от строя. Примерно Вила Роза го снимах с шина на крака, защото една седмица преди това ще аз изчупя глезена. Тоест ли се случват постоянно някакви неща? Еми сега тя професията си е до рисковите. Ти репетираш, правиш някакви неща, които... Ти сега ги раждаш. Не можеш да прецениш докъде ще отиде това. Нали, това е нещо ново. Докато, примерно, затова ти казвам премерения риск. За уния неща, които вече са ти ги познаваш, като да караш кола, мотор, това, онова, знаеш, че ако усилиш, от теб зависи. И затова, нали, да. По острието на нож, малко така. Премерения риск. До края на комбина ще видите из дневниците на Илияна Раева за Наско, любовта и други демони. Да започнеш от нулата с стажантите 100 кила и Албена Вулева. Бриго Аспарухов преди разузнаването. Истории от филма вчера. Истината за побоя в дискотеката в Студентски град. Константин проговаря. Цветан Цветанов. Лошото ченге на българската политика. Иван Ласкин. Един разгневен мъж отвръща на удара.